много студено е. Да влезеш целите и после да се плакаш. Верно, добро шкембе си направи. Тете, я дай да пих на твоето шкембе. Не, че колко. О, като бъде. Тете, пих ти бъде шкембе. Как е да пълним? Прели. Мале, то плата ми. И тете, тази папа е граната. Каква? Граната, палма. Палма, граната. Кой е зигзаг? Какво е това? От палмата. Метла. Я съм зигзаг,